И на вас ли ви се случва да се събудите сутрин и да се чувствате по-уморени, отколкото когато си легнахте с нощи? Това е ужасно усещане, нали? Отваряте очи и първото нещо, което усещате, е онази пронизваща болка във врата или скованост в раменете, която ви кара да си кажете: "О, не и още един такъв ден." Честно казано, лошият сън оказва огромно влияние върху целия ни живот. Оставени изтощени, в лошо настроение, трудно се концентрираме на работа и ставаме раздразнителни с близките си. И знаете ли какво? Години наред си мислех, че вината е в стреса или в матрака ми, но всъщност осъзнах, че тези проблеми супер често са свързани просто с неправилната позиция на гръбначния стълб през нощта и всичко това заради обикновените възглавници, които просто не осигуряват подкрепата, от която имаме нужда. Вашата настояща възглавница може би е истинският виновник за ежедневния дискомфорт. Време е да кажете с Богом на онези неспокойни нощи, в които се въртите без да можете да си намерите място, и на болезнените сутрини, когато ви трябват 3 кафета само за да дойдете на себе си. Представете си само какво би било най-накрая да имате дълбок и наистина възстановяващ сън, при който всяко събуждане означава свежест и чиста енергия. Точно за това днес искам да ви разкажа за моето откритие. Това е възглавницата Дарила Ерго. Честно казано, за мен това беше революционно решение. Между другото, кликнете на линка в описанието, ако искате да видите как изглежда, докато ви разказвам. Тя има уникален дизайн във формата на пеперуда и в началото си казах: каква странна форма, но това не е просто за красота. Тя е научно проектирана за вашето благополучие и точно това променя всичко. Благодарение на меморипианата с висока плътност, Дарила Ерго се адаптира милиметър по милиметър към формата на главата и врата ви, осигурявайки напълно персонализирана опора и оптимално облегчаване на напрежението. Виждате ли тези поддържащи крила отстрани? Те са специално създадени, за да намалят напрежението в раменете, което позволява да се поддържа естествената линия на гръбначния стълб. И най-хубавото е, че без значение в каква поза спите, дали като мен обичате да спите настрани или предпочитате по гръб или дори по корем, Дарила Ерго се адаптира в реално време, за да ви осигури несравним комфорт и постоянна подкрепа през цялата нощ. Има и още нещо страхотно в този интелигентен дизайн. Той подпомага по-доброто дишане, като отваря дихателните пътища, което дори може да помогне за намаляване на хъркането. Така че това означава по-спокойни нощи за вас, но и за партньора ви, което е огромен плюс. Освен това, някои модели включват охлаждаща технология за разсейване на топлината, осигурявайки ви приятна прохлада през цялата нощ. Край на събужданията плувнали в пот, търсейки студената страна на възглавницата. Също така е изработена от хипоалергенни и дишащи материали, така че е идеална, ако имате чувствителна кожа като мен. Това наистина допринася за здравословна и чиста среда за сън. Не мога да наблегна достатъчно на важността на правилната позиция на гръбнака. Това наистина не бива да се подценява, защото намалява натиска върху ставите и мускулите, подобрява кръвообращението и най-накрая позволява на тялото ви да се отпусне напълно, за да се възстанови. С Дарила Ерго вие не купувате просто възглавница. Вие инвестирате в здравето и благополучието си в дългосрочен план. Това е много повече от аксесуар за легло. Това е обещание за спокойни нощи и изпълнени с енергия дни. Представете си да се събуждате всяка сутрин без никаква болка, с идеално отпуснати мускули на врата и бистър ум, готови да покорите деня. Това е реалността, която Дарила Ерго ми подари, и не съм единствената. Клиентите споделят за невероятна трансформация на съня си. Те говорят за по-дълбок сън, огромно намаляване на болките и общо подобрение на качеството на живот. Така че присъединете се към хилядите хора, които вече избраха Дарила Ерго за по-качествен сън. Не позволявайте повече на лошия сън да диктува деня ви и да разваля настроението ви. Подарете си възстановяващ сън и по-здравословен живот. Дарила Ерго вероятно е най-умната инвестиция, която можете да направите за себе си тази година. Така че не чакайте повече. Остават ви само да кликнете на линка в описанието, за да започнете най-накрая да спите добре. Поръчайте своята сега и преобразете съня си. Тялото и умът ви ще ви благодарят. Повярвайте ми.